Отново към Пловдив. За първи път колекционери на влакове и гари се събраха на изложение в града. Те показват експонати, които съхраняват от години в домовете си. Ексцентричната изложба е подредена в една от палатите на Международния панаир. Най-голямата атракция е 25-метровият макет на железница, с който се представи клубът за железопътен моделизъм. Той е изработен от над 30 души за половин година. Умаленият вариант на истински съществуващи гари, хълмове и полета е направен ръчно. Локомотивите, пътническите и товарните вагони са от началото на 20-те години на миналия век. Те се движат с 16 волтов ток, който протича по релсите. Могат да се задават да се пускат и да се спират различни звуци, които винаги са синхронизирани с задвижването на локомотива. Могат да се пускат светлини, прожектори, челни светлини, светлина в кабината. Освен че изработването на подобен макет е трудоемко, хобито се оказва и доста скъпо. Умаленият вариант на реалната железница струва над 10 000 лева. За новините на Нова от Пловдив, Благой Бекриев.